Здравейте, мои пациенти, последователи в социалните мрежи. Днеска с радост ще ви представям една моята пациентка, която тя беше с нас в миналото в клипове, може би един или два пъти разследявана от началото на лечението с стволовите клетки и регенеративната медицина, която според мен аз наричам моята процедура, защото тази пациентка, която ще видите, тя беше от първите пациентки и пациенти, които са лекувани при мен с стволови клетки преди повече от 4 години някъде. Тя наистина ще ви разказва как посрещна тогава и първата пациентка, която беше направена в България. Сега ще само представи и ще ви разказва. Здравейте всички! Искам да ви разкажа моята накратко историка. Значи аз ходих при много ортопеди в град Варна и ми казаха, че съм трета степен гонартроза за операция. И тогава видях първата пациентка в социалните мрежи, Краси, и издирих доктор Ганум. Отидох при него, видях се с нея и тя ми разказа как той е вдигнал на крака, как е ходила с проходилка. И тогава си реших и аз викам, давай, ще пробвам стволови клетки. Може би съм втора или трета, ще ви излъжа вече 4 години и половина. Аз ходя само при доктор Ганум, да е жив и здрав, да ни лекува. Искам да ви кажа, много съм доволна. Избягах от операцията. Всяка година си ходя при него на преглед, веднъж или два пъти. Аз имах проблем в коленете. Гонартроза. А вече си гоня внучето, бягам след него, клякам с него и благодарение на доктора също той ме стимулира да смъкна малко килограми. Да. Аз бях много по-пълна. Това казвам на мои пациенти, да. Така. Той ми изписа хубави неща. Аз помагам и на мои пациенти да отслабват. И ми помогна да отслабна, малко се позбръчках. Но тя ще ви го разбере. Виж, покажи им как ходиш, наистина как ходиш. Да, как ходя, ето ви как ходя. Вървя си, танцувам си, клякам така, нищо, че килограмките са малко. Все още, но аз бях много по... Значи, тук моята пациентка, понеже тя ви разказва историята си, защото наистина тя от моите успехи и успеха на процедурата наистина. Обаче тя много наистина добре, че тя помага ми и тя слуша. Аз, повярвайте ми, сам не мога. Значи, вие трябва да участвате в лечението. Пациента участва също. Помагайте ми с отслабването, помагайте ми с движение без натоварване. Винаги съм го казал и го казвам. И свалете велоаргометра. Иначе по принцип да знаете друго нещо. По принцип, даже самите стволови клетки, самите себе си, ако не грижим за тях, говоря за мен тогава, моята роля е да грижа за тях, да поддържам с други процедури от време на време, да идвам мой пациент да го видя. Иначе самите те, ако ги пресагаме, все едно пресаждаш роза в Сахара и да не я поливаш, тя ще мре. Тогава стволовите клетки са жив материал, биологичен материал, взето от вас, поставено във вас да работи. Ние има нашата роля като лекар и ако разбираме, разбира се, от работа, аз ви казвам, че вече доста опит, наистина не се само похвалям, ама аз вече имам доста голям опит в тази процедура и знам кога и какво трябва да се прави на пациентите и на коленете и на ставите. Той, разбира се, лекуваме гонартроза, коксартроза, асептична некроза, артроза на всяка става. Повярвайте ми, аз вече след 4 години и половина, 5, наистина мога да потвърждавам, че стволовите клетки помагат. Не само при моята пациентка, която само представя преди малко, аз имам много пациенти, които, повярвайте ми, толкова доволни и толкова добри резултати. Разбира се, стига да не идвате в крайно случай да няма място къде да инжектираме в коленете или в ставите. Бъдете живи, здрави, търсете опита, търсете качеството, не търсете ефтино или скъпо, защото ефтиното винаги излиза скъпо, защото ти даваш за твоето здраве, защото аз го казвам това нещо, защото някъде в социалните мрежи коментират, че някъде го правят по-ефтино или по-скъпо. Ти какво ще кажеш, Могена, за този въпрос? Ефтиното и без грижи, и без опит? Цената няма значение, защото важното е резултат и твоето си е твое.
Да. а не изкуствено. Да. Това го знам Да. от всеки един И лекар. другото пак повтарям. Те напоследък някои сега, аз няма да споменавам имена, има колеги, които уж тръгват да пробват да правят, те още нямат опит да взимат даже материал. Конкурират другите лекари, опитните и които имат качествени и резултати и опит, конкурират ги с по-евтино. Въпросът, че не е ефтино, въпросът да е качествено, защото качеството струва. Иначе ефтиното винаги най-накрая, за съжаление, резултатите излизат не като очакваме и затова много от пациентите коментират, че процедурата не помага. Не е вярно, винаги помага. Обаче трябва да я правите където трябва, а не просто да питате къде е ефтино и да ходите там и после нямаме резултати. И разбира се, няма да има резултати. Защото тези, които ги направиха, правиха без опит, правиха гонейки да е ефтино, а не качествено и където трябва да се прави и каквото трябва. Концентрацията на стволовите клетки е важна. Инструментариума, които използваме. Не само да вземем мазнини или да вземем костният мозък. Важното как се обработва и какви крайни материали, които ще вкараме във вашия организъм. Стволите